И така, твой ден продължава с икономиста доцент Красен Станчев. Здравейте, доцент Здравейте, Станчев. Радвам се да ви видя. За пореден път. Имаме много теми за разискване. Вчера тристранката заседава, от минималната заплата, да стигнем и до коментарите на политиците за дупката в бюджета. Но имаме и нещо хубаво, което да покажем. Обещахте ми, че ще направите връзката между тази книга, която носите в момента. И дупката в бюджета. Да. Едни митове се развенчават в тази книга за капитализма. Покажете я направо. Това е ранен Цителман, защита на капитализма. Той тази седмица след около 28 страни, които обиколил представяне на книгата и четене на лекции. Имаше вчера лекции в Софийския, днес в Новия български университет. Това, което казвате, е много интересно, защото един от неговите аргументи е за политическите настроения в различни страни, но най-вече в Съединените щати. И се оказва, че за политиците докъм преди 10 години основният проблем бил намаляването на дълга, правителствен дълг, дали ще бъде на Съединените щати или някоя друга така страна, и съответно на бюджетните дефицити. Сега, 10 години по-късно, на първо място в приоритетите на политическите настроения, в политическите партии, политическите водачи, не е бюджета, не е дълга, не е забогатяването на избирателите, ако може така да се каже, а такива неща, като зелена сделка, климатични промени и така нататък, които в крайна сметка не дават някакъв резултат. На действителността не дават някакъв резултат и са доста скъпи, като, как да кажем, като тежест за данъкоплатците, което между другото се вижда и в България. Но основното нещо, което излизаше от тези представения на книгата, е, че в крайна сметка се получава нещо закономерно, което ние го виждаме и в българските правителства, поне от 2013-2012 година насам. Правителствата не се грижат за това хората да забогатяват, а се грижат за това от кого да вземат и кому да дадат. Което е и в крайна сметка източник на дупката в бюджета. Сега? Да. Тоест, вие със сигурност от 2012 година, но малко по-рано започват тези неща, 2006-2007, основното нещо, което се обръща внимание, не е как хората да забогатеят, как да имат перспектива да се справят със собствените си проблеми, а основното е да вземеш от някой, да дадеш на някой друг. За сега не се променя значително данъчната система, но онова, което се случва с дефицитите в бюджета, показва едно много лошо настроение в данъчните закони, включително това, което е внесено в парламента, включително това, което се очаква като приходна част или управление на приходите в бюджета за следващата година. Искам още един въпрос само по отношение на книгата. И хубаво е, че направихте тази връзка и с дупката в бюджета, за да влезем след това конкретно, тъй като политици казват сега всъщност ще се чакат пари от Европа по плана, за да се запълни дупката в бюджета, но след мъничко влизаме в този въпрос. Защо тази книга всъщност се фокусира на опровергаване на митове за капитализма? Защо капитализма се посочва от някои експерти като нещо един вид лошо? Защото е неразбираем. Значи, тогава, когато имате централно планиране, т.е. някаква форма на социализъм, на прилагане на властта, на правителствена намеса, то тогава е ясно. Някой дава заповеди, някой върши нещо от това, което е дадено като заповед. Независимо дали е цар, дали е Хитлер, дали е Сталин, дали е премиера на дадена страна или президента на дадена страна. Това, когато има централно планиране, тези неща са разбираеми. Това, когато имаме свободно договаряне на перспективи, на очаквания между независими един от друг хора, които се стараят по някакъв начин да спечелят и да удовлетворят. А за да спечелят, те трябва да удовлетворят това, което другите са готови, искат да купат и са готови да го платят, то тогава нещата са някакси много разпръснати. Имаме свобода на договарянето, свобода на вземането на решение. Онова, което се случва в българските правителства, е, че те забравиха тази свобода на вземането на решение и се опитват да през създаване на държавни компании, през увеличаване на разходите в бюджета, през субсидиране на всичко и за всичко. На какво се дължи това? На популизъм, политически или на нещо друго? Боя се, че ще бъде сложен отговор, но то се дължи на това, че за да ви изберат, вие трябва да обещаете нещо да дадете.
А за да обещаете нещо да дадете и да го изпълните, вие трябва да го вземете от някой. Дали това ще бъде Европейския съюз, сиреч немските данъкоплатци, или ще бъдат някои хора в България, независимо дали това ще бъдат банките, защото има такъв демарш, дали ще бъдат международните компании с новите 15%, което е много лошо за България, много лошо за целия свят и изгодно само за тези компании, които са в момента. Дали ще бъде облагането на спестяванията, дали ще бъде облагането на спестяванията за пенсии, защото има и такъв демарш в сегашния закон. Дали ще бъде регулиране на свободния избор, да речем, в здравеопазването с забрана на примерно частни или нови болници, или ще бъде регулиране, да речем, на търговските вериги. Всичко това в крайна сметка намалява свободата на вземане на решение и ограничава възможностите за икономическо развитие. Икономическото развитие е нещо много просто. Разширяване на спектъра на избора от отделния човек. Пробит ли е наистина бюджета днес? Не. Не, бюджета днес не е. По много причини. Едната от причините е инфлацията. До това, което имаме обаче като намерение, е продължаване на облекченията по линия на данък добавена стойност, продължаване на компенсациите за електроенергия, продължаване на схемата за автоматично увеличаване на минималната работна заплата, пълно невнимание към проблемите на пенсионно отделение, на НОИ. Безпрецедентно е разхода в икономиката за пенсии в момента. Те са някъде към 19 милиарда, което е 10% от брутния вътрешен продукт за следващата година. Защо чуваме тогава от политиците, цитирам ви конкретен политик в случая Бойко Борисов, лидера на ГЕРБ, в бюджета няма пари, финансите са трагични, ще си гледате порутените блокове. Финансите на държавата са в трагично състояние 3 години, този хаос, който самите българи си причиниха. Сега битката, която водим за плана за възстановяване с териториалните планове, защото в бюджета няма пари. Значи отзад напред. Давайте както пожелаете. Това отзад напред означава, че плановете за преход се очакват едни пари, които запълнат дупка в бюджета, което е много лош начин на планиране. Вие не може да или не трябва, и това е едно от изискванията на Закона за публичните финанси в България, вие не може да финансирате текущи разходи с очаквания от субсидии. Примерно от Европейския съюз. Така ли се случва обаче? Така се формира кризата с външния дълг на Гърция. В продължение на около 5 години те финансираха с европейски субсидии текущи разходи на гръцкото правителство. Тръгнахме ли по тази посока? Имаме ли такъв не в същия мащаб проблем? Има нова ситуация, но... и тя е през така наречената зелена сделка, плановете за възстановяване и устойчивост и така нататък, които не са толкова сигурни, колкото бяха на времето, макар и илюзорно до някъде, трансферите от Европейския съюз за икономиката на Гърция. Било то за Олимпиадата 2004 година или някакви други такива събития. Но така или иначе, основният проблем тогава си беше финансиране на текущи разходи с субсидии, не спазване на изискванията, включително на гръцкия закон, които са много близки до българския, че не може да планирате каквото идея в увеличението на разходите, без да знаете откъде ще дойдат приходите. И тъй като приходите не са от български данъкоплатци, а са от европейски данъкоплатци, вие практически нямате, как да кажем, контрол върху този тип приходи. И тогава, когато вие трябва да направите нещо, за да получите тези субсидии, какъвто е случай с зелената сделка, риска от неизпълнение на централно планирани идеи и разни други такива е много голям. И въпреки това казвате обаче, че към днешна дата бюджетът не е пробит. Не е пробит поради простата причина, че имаме относително висока инфлация, че тази инфлация по някакъв начин храни бюджета през данък добавена стойност. Имаме увеличаване на заплатите, което пък води до увеличаване на приходите от данък доход и някои други неща, които в крайна сметка
акцизи и разни други такива неща, които поддържат бюджета относително добър до края на годината. Но това е счетоводно упражнение. Ако се върнем към другите неща, които казва Бойко Борисов, аз не съм му адвокат, разбира се, но онова, което се вижда от това изказване е в общи линии предвиждане на риск за публичните разходи, най-вече възможност за непокриване на тези разходи поради, така да се каже, разпръснатия начин на управление на икономиката. Както казах, той се разпръсква поради това, че правителството се опитва да вземе от някого нещо, а не се опитва да даде на всички перспектива за забогатяване. И още нещо на финала на нашия разговор. Остава се някак в страни и на второстепенен план на бюджета за 24-та година. Поводът е предизборната кампания. Или по така изглежда. Грешка ли е това според вас? От чисто експертна икономическа гледна точка говоря. Значи, от чисто експертна икономическа гледна точка... От политическа е обяснима, може би. Всяко едно планиране, което не съответства на онова, което изисква закона за публичните финанси, т.е. 3 години напред, поне да ви се ви ясно как покривате дупките в бюджета, е неприемливо. Но от друга страна, така функционира демокрацията. В смисъл, вие не можете да очаквате, независимо дали става дума за европейски избори, за български критично избори. Критично забавяне ли е това или не в никакъв случай? Критично, защото тогава, когато се съкращава времето за обсъждане, при Министерство на финансите, което не обича да обсъжда каквото и да било с когото и да било, това е доста голям риск. Голям риск? Да. За? За реалното функциониране на публичните финанси следващата година, за нормалното планиране на бюджета за следващата година. Имате ли вие за вас лична представа, рамка, която имате в съзнанието си по отношение на това как трябва да изглежда и как точно да бъде поместен в какви рамки бюджета за 24-та година? Чуваме различни идеи по отношение на данъчни промени в данъчната система, които касаят първо идеи за бизнеса, връщане на ДДС, но това е не само. Донос бонус чухме една идея, физическите лица. Доста ирационални. Поради простата причина, че за нито една от тях не може да има нормален разчет в момента, т.е. да направите предвиждане на приходи и разходи. В същото време, тогава, когато примерно обложите резервите на банките, вие всъщност взимате пари от спестителите в банките. Тогава, когато вие обложите, да речем, резервите на пенсионните, на частните пенсионни дружества, вие прехвърляте по някакъв начин средства от частни в публични ръце. И има много такива неща в данъчния закон. Вече споменах 15-процентния данък за международните компании. Това е в крайна сметка демонтаж на сегашната система на равни данъци, на пропорционални данъци в България. И е много вредно за онези в България, конкурентни отрасли, които в крайна сметка работят с тези глобални компании. Независимо дали става дума за Microsoft, дали става дума за Amazon, дали става за някой друг. А има немалко такива български компании. Добре, благодаря ви много за този разговор. Тепърва, наистина, като мине кампанията, очакваме да видим по-ясни и... Да не говорим за нещата в енергетиката. Там има нещата в енергетиката в момента виждаме, че специално за тецовете все още нищо не е решено. Тракия е блокирана. Значи, то не е решено от години, то не е решено от 2006 година, не е решено от 2017 година, не е решено от 2019 година. По това време, правителството се занимаваше с това да финансира руски поток, да бута Белене напред и така нататък, докато трябваше да се направи едно нещо много просто, да се направи искане за гарантиране на капацитет, както направи Полша към септември 2019 година. Както се казва, сега береме едни плодове. Сега, да видим... сега казва, че ще правят такава оценка на капацитета за така наречената критическа инфраструктура. Следим и тази тема, ще ви поканим много скоро за развоя на... Да, 4 години закъснение, казвате. Да покажем отново на финала кориците на книгата, която развенчава митове за капитализма.
Цителман, в книжната мрежа има, е вече, нали? Има в магазините, има представяне на книгата в Икономически живот, Дневник и някои други интернет издания, Медиапул, доколкото знам, ще има, да. И така нататък. Благодаря ви много, доцент Станчев, за това гостуване. Продължаваме с една реклама, уважаеми зрители, и бързо след това ще се прехвърлим към кулоарите на парламента, защото започват политическите ни разговори оттам.